Момичета, понеже предполагам искате да спечелите едни ерпотки, може ли да ми кажете всички областни градове в България? Областни? Да, знаеш ли какво са областни градове? Е, май да. Тия дето са на табелките на колите. Еми, София. Добре, ама те са 28. София, Пловдив, Варна, Бургас. Добре. Плевен. Добре. Търново, Велико Търново. Врат, брои ли се? Врат се брои, да. Смолен. Добре, Смолен, да. Видин има ли? Видин има, да. Добре. Видин ми... До тук ли ще сме? Май да. Да. Перник. Перник също е областен, да. Ти каза ли го? Не. Благоевград каза. Благоевград също е областен, да. Да. Имате някакви знания? Да, Рус също. Ти имаш някакви знания обаче. Добрич. Добре, и Добрич е областен. До тук аз повече не мога да се сетя. Ами, спуснахте много градове в Североизточна България. Разград, Търговище, да. Тези градове като цяло ги спуснахте. Но знаете, не сте толкова зле. Да. Като един утешителен въпрос, може ли ми кажете кои са петте най-големи градове в България? Е София, Бургас, Варна, Пловдив и... Още един ви трябва. Русе. Русе, добре. Много ви благодаря за участието, момичета. Не печелите наградата, но не сте толкова зле. Опитахте се. Важен е опита. Специално.